Е така! Давай! Газ, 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 газ! Какво каза? Зорка, мини по този, аз по този не съм спешал никога. Ама отдолу вижда ли мога да се заходи. И ако такова ще слезем, аз да го джак. Ето. Опа, а така, бутай, колега, бутай, има какво да гледаш после. После да не кажеш, че това не съм ти го пратил. Ники, клипче ти правя, Ники! Ядаш само в така. Колега, ти стига се бута с тия крака, бе, така няма да стане. Не, вече ми добър скоро бе, тъпанат. Ама, не е оправдание това, без крака. Чакай!